Айде, тук малко в Австрия. Едно малко видео. Тук паркирах пред камионите за малко. Днеска неделя камионите почиват, аз не почивам. Аз утре. Едно малко видео. Почивка. Тук има бани, има кафета, почивка за камиони. Това не е бензиностанция, просто е място за отдих. Его Асфинака. Така се казва. Асфинак и балканска вода. От Алпите идва тази вода, минерална, безплатна и много е хубава, здравословна. Ето, много хубава вода тук в Австрия. Асфинак, така се казва място за отдих. Ето, пълним си водичка. Пресна, хубава, балканска вода. От Алпите идва тази вода. Дори е минерална, безплатна. Ето това. Студена ли пиле? Хубаво ли? Пи малко. Ние ги познаваме тази вода, защото миналата година, като минавахме с Макдак. Много пъти съм. Да, обаче. Внимавай капачката, пиле, да не е такова. Капачка не е. Добре ли? Добре. Става за по-накрая. Така е.